Здравейте, хора! Днеска ние с двамата с Денис ще играем на Майнкрафт. Така, хора, сега ще играм на Майнкрафт. Ако искате, гледайте на мой канал и на Денис канала. Ще играем. Алекс, аз трябва да отида оттатък. Добре, ще отидем, ако искам. Оттатък, защото тук се чуваме. Добре. Ако искате, гледайте моите видеа и на Денис видеята. Скажете долу да какво играем и стейте много лайкове. Днес ще играем с Александър на Майнкрафт. Да. И хора, ако искате, можете да гледате моите видеа и на Денис. И терете в моя канал и на Денис, на който си искате. Ако е нещо изкусно, може да ви пишете на нещо. Ще сменим канала. Значи аз ще снимам в 3 канала. Единият ми канал ще бъде за всякакви клипчета. Другия канал ще бъде Братовчетски канал. Той няма да се казва така, но ще го нареча Братовчетски канал. И там ние с братовчет ми ще качваме видеа си, а няма да качвам аз сам. Ще качвам там с Алекс, когато сме. Обаче, когато не сме с Алекс, няма да качвам там. Добре. Видеа. Добре. Там ще бъде за 2 човека или 3. Добре. Хора, сега виждате, както виждате сама, аз съм Карамен. Да. И чакам покана да отима в Денисовето. Ако не става, аз отивам. Ако не става, ще има бой по главата. Да. Чух, че Алекс, знаеш какво гледах? Хора, и на вас ще кажа, че гледах едно клипче, че когато се изнервиш и блъскаш телефона, можеш да го щупиш и да го развалиш. И после да плачеш за телефона, защото си го развалил и си го щупил. Да. Както на миналия телефон ти излязоха едни цветни черти, нали си спомняш? Да. И така може да стане, ако си блъскаш телефона и се изнерваш и си блъскаш телефона. Затова внимавайте, хора, и не го правете. Когато се изнервите, удряйте като мен стената. Винаги удрям стената, когато се изнервя. И направо ръцете ми стават супер мощни. С другото, хора, ако искате, може да качим ако искате, може утре да качим видео да Сайхед, както днеска гледахме смешното видео. Искаш ли ти? Ако искате, може да качим утре видеото и така да изгледаме видеото там, което за Сайхед, което един човек и да... Добре, спри. Като. Добре, сега нетворчески оцеляване, не оцеляване, оцеляване. Хора, които може кълбо назад и талантлив, защото аз не мога, но съм добър гимнастик. Училище изпълних едно съчетание и вписах в шестица. Мисля, че бях или без една грешка, или с една грешка. Да. Вписах в шестица, защото съм добър гимнастик. Това ми каза госпожа. Защото Мане, вече в училище продават един господин, който нещо прави с топката, прави предложения, после някой игра с топката, после играм на баскетбол. Господина ти е добър, ама нашата госпожа не е добра. Си ни кара да правим някакви изморителни. Аз купално се изма. С един господин играхме на... Мисля, че се казваше господин Димитров. Играхме на такова. Мисля, че народна топка, да. Народна топка. Ние с госпожа Якева и преди играхме с топка, вече с господина не играм на топка. Сега, Алекс, целта ни е да съберем диаманти. А първо трябва да запираме драпета. Чакай малко. Хора,
Ако искате, може. Ново видео. Здравейте хора! Чакам. Ново видео. Здравейте хора, днес ще играем на Майнкрафт да цепи малко дърво. Ако мислите защо тази игра прилича на истинската, направя го да виждам като истинската. Например. Да, ето и анчименти там излизат. Сме събирали дърво, там те и други глупости. Хора, ако искате, може ние утре да качим видео, да гледаме... Не, може, ама ние утре сме на рожден ден и няма как да качваме в братския канал. Нищо. Можем, ако може, ние с някой друг да качваме видеа. Аз имам, Алекс има 2 канала, аз имам 3 канала. Що излезе? Не знам. Я ще убия една крава. Бате, Алекс излезе, не знам, къмо си крафна си какви работи с тази кожа. Ачивментите малко ми помагат, защото знам кое какво мога да таковам, като гледам отгоре. Хора, нещо стана. Лагна ми! Нещо ми стана, нещо по някакъв начин само изляза. И Алекс в момента снима. Не говори на вас, а аз говоря на вас. Защото Алекс говори на неговите зрители. Хора, тук що нещо стана, нещо само... Хора, не съм болен, просто много кашлям от тези храчки, зато Нещо... ме дразни гърлото и зато и се изкашлях нарочно. Защото хора нещо стана странно, защото... Да, стана нещо странно. Защото... Няма да мокна. Защото и като играх нещо само ми изгони цвета на Добре, Денис. махни се. Махни си на крак. Дето винаги се стъпва. Навсякъде. Хора, ако искате, може да играете в видеята. Но сега ние ще играем Айде бе, Алекс! този свят. Идвай в поканата. Ма да, не става. Става. Не става. Просто нещо нарочно излезе. То влезе, бе. На друг свят. Що бе? Не става. Хора ще играя сам. Алекс, като не иска, аз ще оцелявам сам. Ай, че ми бъга, бе, човек. О, да. Забравих, че не трябва да си удрям телефона. Сега, докъде бях стигнал? Да изкопам още дърво. Чакай малко. Хора, ако искате... Махни се, бе! Махни, бе! Айде, пътеките! Стига стоят пътеки. Хора... Какви пътеки ще ти дам? Добре, не може да се крафнем. 10 спонати и мои спонати, ако искате, може да гледате едно видео, като пробвате, аз нещо се ядосвах, не мога да качам видеа. Гледай ми, аз бам лайкове. От кой? От тебе? Нали? След малко хора аз ще видя от кой има лайкове. От дядо ти Гошо. Дай я. И аз изляза. Приятели? Хора, аз май ще вляза в на Алекс. Но всяко нещо, аз нещо не искам на този свят, защото това, което сега, изглежда грозно. Искаш ли на моя свят? Мадам, после пак ще излезна. Искаш ли на ламбо? Леглава ли я? Не бе. О, аз не мога да влизам. Хайде да леглава. Я не мога. Възника проблем при изглеждането на тази свят. Хора, за съжаление, не може да играем на Майнкрафт. Всичко се провали. Ако искате, може да... Оставете един мощен провал. Коментар. Стейте
до лайк и се помолим да ставите Оставете лайкове. лайк да ни подкрепите и да подкрепите Майнкрафта, защото не може да влезем с Александър. Да, честно, дори е много Сега трудно. снимаме се в братския свят. Ей, сега ще кажа двамата ми членове и по-точно трите ми абоната. Първият е Алекс, първият съм аз, вторият е Алекс, третият някакъв непознат, не знам кой. И така, това ще бъде от видеото, хора. Не забравяйте да оставите един мощен лайк. Ще се опитам да качвам винаги кратки клипчета, за да ми харесвате по-бързо видеята. Да. Чао! И хора, ако искате да ставите Чао. долу, дайте на какво да играем и пишете какво да снимаме. И чао от мене и чао.